Това, което виждате в момента, е един много ценен и важен експонат от Варненския археологически музей. Това е антропоморфен капак, който е на 4500 години преди Христа. Археолозите предполагат, че на малките дупчици, които ги има по главата, е имало някакви златни предмети. Разработих приложение, което е предназначено за мобилни устройства, чрез 3D модел, който показва как евентуално би изглеждала главата, ако е с оригиналните си златни предмети по нея. Достатъчно е да имате мобилен телефон или таблет с интернет и инсталирано съответно приложение, за да може да видите това добавено виртуално съдържание. За маркер се използва оригиналния експонат. Камерата на устройството трябва да бъде точно насочена към него и тогава почва да се показва 3D модела. Ако дръпнем таблета за малко, информация естествено изчезва. Това е реконструкцията на гроб 43 от Варненския некропол. В момента всички находки участват в изложба в Япония и няма да са тук до месец юни 2016 година. Това, което виждате в момента, е един доста качествен принт. Измислих начин посетителите на музея да могат да се запознаят по-добре с оригиналните експонати, пак чрез използването на технологията на добавена реалност и с едно така мобилно приложение. Достатъчно е да имат мобилен телефон или таблет, интернет на него и сравнително добре работеща камера. При което на дисплея на мобилното устройство, ето виждате в момента гроб 43, оригиналната възстановка с оригиналните експонати. По този начин музея може да предостави много повече информация за всеки един отделен експонат или да направи виртуална изложба на липсващи в момента експонати
или на такива, които се намират в фондовете на музея и не са намерили място в постоянната експозиция. Когато устройството не сочи към маркираната витрина, то спира да показва съдържанието, което сме му присъединили чрез софтуерния инструмент. Това са едни от най-емблематичните експонати, които са в археологически музей. Това са златни елинистически накити. Две обици с, така да се каже, формата на богинята Неге. Преди ремонта в старата експозиция на едната от обиците имаше лупа, чрез която посетителя много така лесно можеше да разгледа детайли. В момента това е, няма как да стане за целта. Пак използвайки добавя реалност, аз направих цифрова лупа. Приложението показва обиците. Голям размер. Освен това, за всеки един от детайлите има описание като текст, който потребителя може да види. Какво държи богинята в едната си ръка, какво в другата. И как, примерно, изглежда тази обица на съвременна жена.